представители и лидери на ПП-ДПМ и смятат, че от тяхна страна не съществува желание и готовност за формиране на управляващо мнозинство. Предложението юридическите ни екипи да обсъдят законодателна програма на практика беше отхвърлено без аргументи и ние отчитаме това като ясен знак да не се търсят допирни точки, а разделителни линии непрекъснато да се поставят нови условия. Затова и решението, което взехме днес, е, че ще има лидерски преговори и те ще се проведат само ако са за формиране на управляващо мнозинство и за редовно правителство и ако тези преговори поставят държавните над тясно партийните интереси. Също съжалението не стало гяда комисия има за цел да върне нещата там, където има мястото. Защото вероятно заради колективния транс, който е обхванал всички през последните години, ние сме забравили за какво се провеждат избори. Избори се провеждат, за да се сформира управляващо мнозинство и да се избере правителство. Да е ясна подкрепата за различните партии, да се подредят и да имаме управляващо мнозинство. Избори не се организират, за да си поставяме след това условия. Да се обиждаме. Това е смисъл на избори. А правителство трябва да се избере, не да му се радваме, а да се захрани с всички тежки задачи и проблеми, които стоят пред него. Само ще напомня. Пак поради колективния транс, вероятно забравяйте, че сигурно 200 000 български граждани са на режим на водата или нямат вода. Че имаме изключително острия въпрос с бюджетната консолидация. Разминаване между приходите и разходите в размер на 18 милиарда, което не се е случило 30 летия, вероятно. Питат ме кога ще отпушим плана за възстановяване, но той изтече. То до крайния срок за плащане остана година и няколко месеца. И с това трябва да се. И с това трябва да се занимава правителството. Частните инвестиции бягат от България. Публични инвестиции няма. Не съществува инвестиционен процес. Повечето ведомства работят на една трета от капацитета си. С това трябва да се занимава правителството и това всъщност е смисълът на политиката, да произвежда резултати. Смисъл на политиката не е перманентния скандал, професор. Наблюдаваме разпад на държавността, а истината е изключително болезнена. Всички партии са в предизборна кампания и всички условия, които се поставят, са път към избори, а не път към управление. Тази диагноза води единствено и само към избори. В последните две години наблюдаваме единствено и само опитите на Продължаваме промяната да разруши държавността, като поставя непрекъснато условие след условие, изпълними, неизпълними, и това в крайна сметка доказва едно единствено качество. Те искат да решат собствените си вътрешно партийни проблеми, а не искат държавата да има редовно управление, което да реши всички от тези кризи, за които стана преди малко. Имате ли въпрос? Да, господин Борисов, кога ще са тези срещи? Днес се Борисов каза, че ви е страх от среща на лидерско ниво, на която ясно и категорично да бъде взет ангажимент от ваша страна, за това, че Делян Пеевски няма да бъде част от ръководство на Народното събрание, от ръководство на комисии и от различни, така, да бъде изолиран от... Да, те казаха, че това не е достатъчно и че искат лидерски ангажимент от вас по тези законопроекти. Как им отговаряте? Татуировка ще свърши работа. Татус, същия текст. Кой искат татуировка си направи? Аз съм го подписал публично след решение на изпълнителната комисия и съм го правил. Мен ми омръзна от тези смелчаци. Ма те всичките са вече страшни смелчари. Ма страшни. Кога предвиждате момент, срещу? Момент, не предвиждам срещу. Нали? Питате, искам да отговарям един по един. Лидера на ПП в едно изречение е казал, че Борисов го е страх от лидерски дебат и в същото изречение казва, че той не желая да управлява с ГЕРБ. По каква работа да ходя аз там? Този лидер на ПП сутринта е казал, аз не желая да управлявам с ГЕРБ. При вас. По каква работа да ходя да попълвам лексикони? Едно време като ученици имахме такива лексикони.
Обичате ли някой от вашия клас, а от другия? А отричате ли се? А искате ли? Това е просто несериозно. Атанасов казва, не ще ме Борисов за премиер, но да дойде като лидер, да застане срещу всичките лидери. Аз си представете, отивам аз и срещу мене стоят Кирил, Денко, Асен, Надежда, Мирчев, генерал Атанасов. Какво да правя аз срещу тези хора, които всеки предварително е казал, че не иска лидера на ГЕРБ? По каква работа да отидат там? Казват законодателна програма. Аз съм завършил и съм добър инженер по пожарникар. И изпращам четиримата доказано най-добри юристи в парламент. Доказано. Рая Назарян, Росен Желязко, Тервел и Георги Георгиев. Те казват, не, не искаме с теб. Искаме Борисов да дойде, който не искаме да е премиер, не искаме да дава министри, някой ще намериме друг, но той да дойде при нас. Защо? Какво ще постигнем от тази среща? Нищо. Я съм да спаса все пак преговорите. Казвам, нека първо юристите, поне по законодателната програма, юридически да изчистят това, което искате да подпиша. Веднъж играх така на сляпо, купих, дето се вика котка в чувал, с Конституцията, с съдебната реформа. И в момента всички страдам от това. Аз не искам трети път вече, айде, един път си се спанал, втори път, ма трети не желая. В същото време, понеже само това сте разбрали от вашето предаване сутринта, както между другото, днеска бяха брилянтни вашите водещи. Защото има случаи, когато съм си позволявал, може би неправилно, да давам оценки, но както и да. Подобно поведение имат колегите от Титана. Каня ги да преговаряме, преди да дойдат на разговорите, те излизат и казват, ние отиваме, но Борисов не може да е премиер. Защо? Защото ни е победил с много момент. Това звучи като все едно Итана и ГЕРБ да правят концерт на стадион Васил Левски. Да пееме песни. В един момент излиза Томислав Дончев и казва, ще участваме на този концерт, само че Слави Трифонов, понеже е най-успешно, най-добрия, няма да пее Стучи ми за Сенчи Борисов. Ще пее Коцито Ангел. Добре, тогава кажете за лидерските срещи. Така. Това е визията, не, да плана. Няма лидерски срещи. Защо да има лидерски срещи? На какъв език да го обясна? Нали казвате лидерски преговори? Няма преговори. Аз съм им изпратил с кои мога. Аз съм им отговорил на всички въпроси. Закона за двете години за сигналите на лица – да. Закона за личния фалит – да. По карбоната, но то вече света се променя много, ще се промени и с кои партии съм им написал. Няма да водим преговори. Нито те, нито ние. ДПС е ново начало, АПС, Възраждане и МЕЧ. И подписано и дадено. Кое ни им е достатъчно, за да седнат юристите да говорят? Искат да седна аз, те да седнат 10 души и да почнат да ме разпитват за какво. Кой ще е премиер? Те казват, не, аз нямам интерес. Повече нямам интерес от тези срещи. Какво им казвате сега тогава? Казвам им да си търсят много, друго мнозинство. С меч, който ги записи и му гласи целите далавери. Да си търсят с Възраждане, за което евроатлантическата общност, ако одобри коалицията, да го одобри. Аз няма да направя така. Цялото им уважение към тази партия. Но там имаме линии. Това им казвам. Защото същото това предаване, нито дума нямаше за те 18 милиарда дупка бюджета. Как ще се оправи? Откъде ще се вземе? Вие помните ли, когато Перник изпадна в криза и тогава 130-40 милиона вложи държавата, за да им решиме водната криза и я решихме, докарахме вода от Родопите да се вика. В същото време, сега цели области тънат и няма никакъв шум.
Там беше всяка сутрин живи връзки, докато го реша въпроса. Нито се говори за то огромен дефицит. И ние не можем да приемем бюджет, бе хора. Ние ГЕРБ няма да съгласим да се дигат данъци. Няма да се съгласим от всеки решение, за които сме гласували, за заплатите на отбраната, на учителите, на полицията, на лекарите, на медицинските сестри, на кой ли не. Защото нямаше финансова основа. Тогава, такъв парламент, в същото време, с това ще завърша, за да ме питате факт, всички партии казват, че изборите са нелегитимни, нечестни, макар че Киселова вчера почна да дава назад, но всички, за да използват, нали, такъв пиар, даже Петков каза, Борисов читал, че това е редно. Не, Борисов каза, че това не е редно, но и да пипате машините не е редно. И да броите 4 дена 0,2%, за да го победите, също не е редно. Това каза Борисов тогава. За целта, предлагам да се върнем отново на легитимни листи, изборите или не. Ако нещо се направи в такъв парламент, който никой не вярва, дори хипотетично някой да сглоби правителство, опозицията на това правителство от първия ден ще почне да говорят, че то е нелегитимно. Ни в същото време карат ли да правим нещо в парламента и може би е добре, че до този момент да се избира председател. А представете си всички, предполагам, че техните юристи са им изпипали жалбите до Конституционния съд. И ако Конституционния съд се произнесе, може да се произнесе така, но може и другата посока. Се произнесе в другата посока, ще изпаднем като Борис Бонев в София да пита защо кмета нелегитимно избран. И тогава нашите ни питат, ако решението на Конституционния съд е такова. Купом създадохме усещането, че този парламент е нелегитимен и сега всички партии, всички до една, провеждат предизборна кампания, но търсят да намерят виновен за нещо. И затова сега новата мантра е лидерски дебат. А вие нали не признавате за лидер? Нито един от тези 10 лидери не се обади да ме поздрави, да поздрави колегите си. И вие говорите за две големи партии. Не, тя е една голяма и 3-4 средни или малки. Ние ако бяхме две големи с ППДБ, тогава вашия въпрос ще да е много логичен. Щяхме да имаме 121 като първия път. И тогава щеше да има значение тази среща. И ДН казаха без мен. Аз читам, че ако има правителство, пак казвам всичко е хипотези, с друг премиер, това правителство ще бъде изядено с парцалите мигновен от всички външни фактори. Освен това, аз ви гарантирам и за това казах, че мога да се справя. Имам времеви прозорец. 12 декември. България може да влезе, ако съм аз, 12 декември в еврозоната и в Шенген. И да говоря празни приказки. Доста съм поговорил преди да го кажа. Но България, ако има редовно правителство. Така че тези, които говорят за Шенген, за еврозона, сега е момент. Плана замина, за да слагаме тези закони. Ще ги гласувам само и за това им казвам. Това, което им подписах, плюс двата закона е факт. Те казват, не, сега искаме да дойдем и да почнем. Отричаш ли се от Пеевски? Отричаш ли се от Доган? А обичаш ли Доган? Обичам Доган. А отричаш ли се от Възраждане? Отричам се. А обичаш ли БСП? Обичам ли. И вие да снимате и да те да са през един през друг да викат, аз да кажа, защото ще имат автентичен лидер срещу себе си. Те не знаят кой е лидер. Те затова викат лидерски. Герб има един лидер. От тях кой? Денков ми е написал писмото, аз съм отговорил, днес Касен Василев ми казва, другия лидер, не искам да управлявам с Герб. И такова ходя на преговори. Честното е да каже, не искам да ходя, добре, разбрах го, няма да идваме на преговори с вас. Никакви. Възраждане казва, не искаме с ГЕРБ. Приемам го, не ходим на преговори. АПС, ДПС казаха, не искаме с ГЕРБ. Ние не ходим. Дойдоха БСП и ги видяха. Чухме техните желания,
Знаем какви са ни възможностите. Не виждам как ще събера 121 днес. Господин Борисов, слушам. Един въпрос, който нали, и към вас, имам първо към професор Ангелов. Господин Ангелов, като медицинско лице, като какъв е изходът от цялата тази ситуация? В следващия има ли изход от председателната точка? Аз мисля, че ние сме заявили много пъти това, което и сега ще ви кажа. Това е въпрос, който ще се хареса на голяма част от нашите гласоподаватели, но по никакъв начин днес не търсим линии на разделение. Основната ни цел е да намерим правилната диагноза и правилното сечение, така че България да има редовно правителство. И не мисля, че то минава по този път с отговор на този въпрос. Благодаря. Ясно го обясних. Концентрираме се, правиме срещи четирите партии, които са заявили ИТН, БСП, ПДБ и ние, че може да има правителство в подобна конфигурация. Аз не мога да кажа без ДПС с Доган. И не мога да го кажа. И затова ясно, точно, на български език казах, добро, ДПС няма и ние няма да работим с двете партии. Това е кордон. Това е, когато казваш, мнозинство и управление ще има с тези и с тези, тези, другите остават опозиция. И ние си правиме тежка опозиция, но я правиме. Колегата Василев сутринта изкара всички, че са му виновни. Правилно. Така се прави. Така се прави даже. И централата, че нямат. Имате си, я продадоха. Имаха си. Ма продадоха скъпо. Кой му е виновен? Не съм аз. Лично, като приятел съм казал, бе не дей поема цялата тежест на Митници на човек. Това е толкова да не слагаме епитети на тази организация. Но той искаше еднолично да ръководи. Еми, сега и еднолично отговаря. А какъв е изходът от парламентарната криза? Ще бъде ли избран председател на парламента? Тук искам да декларирам и ви моля, ако може да си поръчам акцент. Ако може. Само ако може. Ако бъде избрана Рая Назаряна, така както предишния път, така и сега, решението на изпълнителната комисия е да не се съгласява да става служебен премиер. Ако иска да остане от ГЕРБ, защото края да краща никой, не е рок. Но партийното решение е тя да не става служебен премиер. Господин Борисов, слушам. В такъв случай, както ви слушам, имате ли някакво решение с първия мандат, какво ще правите, дали ще повърнете неизпълнени или все пак ще опитате да го случи? То още не е дошъл от първия мандат и не знам конституционно как ще дойде. Когато дойде, както казва цари, ще инициирате ли среща такава, за която казвате, с БСП и ИТН и ПДБ? Уважаема, ние проведохме срещи с ИТН и БСП. Да, знам, че проведохте. Ще проведете ли нови срещи? Нови срещи, аз знам всеки от тях и по-иска. Тогава как ще се съберете за председател? БСП бяха най-конкретни. Увеличаване на социалните разходи. Сега има 18 милиарда и тегнат от 1 януари още по 30% увеличение на армия, полиция, учители, медицински сестри, какво беше да не изброявам всичките. Плюс всички военни проекти, които сложихме. И 18 милиарда дупка. Е, как ще следиш на 3% дефицит? Колегите от ИТН бяха действително много десни. Те мислеха и разсъждаваха както мен. Преди години. Колкото харчиме, да харчиме колкото произвеждаме. Да сведеме не на 3, на 0% дефицит. Тогава аз ги попитах, а мерките, с които ще го направим, мерките са рязан. Замразяване и огромни протести вече с истинска социална същност, които ще избухне. А ние с подобно крепко правителство не можем да го понесеме. С една дума, това, което се случи през последните 4 години, и ако почнем да ви питам сега, и аз като Асен Василев, да ви дам по-едно лист, че напишете министрите,
които са били министри през последните 4 години. А той беше страшни артисти, които не им знаете имената. Ма всеки от тях си е водил екипи, назначавал елели, стринки, чичовци, които сега седат от държавната администрация. Продължават да стоят. Служебни правителства, които изключително слаби. Ма слаби и на Главчев слаби. Когато са служебни, те са слаби. И сега новата мандат, да върнеме пак на президент. Добре бе да го върнеме, ама нали тази промяна на Конституцията правихме, за да ограничим едноличната власт. Чрез домовата книга. Знам, че не е готино, знам, че не ви е приятно, но от моите проекти в момента цяла Азия и Европа е легнала на те. На инфраструктурата, газовата, на компресорите, на транзитите пред България. Цялата. И Баку преди два дена. Цялата. И вие печелите българите всеки ден милиони от това, което съм изградил. От това, което направиха служебните правителства, за разлика от други колеги, аз не считам, че трябва да се нападат институциите. И както виждате, много внимателно следя. А и трябва да ми се отчете, че една година пазих службите, които беше назначил президента Раде. Защото считам, и считам, че това е правилното. Защо е правилното? Защото когато имаш ДАНС, военно, цивилно разузнаване, НСО, имаш повече очи, които гледат за корупцията. Гледат за заиграванията. Власт, власт възпира, казвам владицата. Е, по 1 милион и днес сте платили. Всеки ден плащате. Всеки ден плащате. Всеки ден плащате. И казвате, ама да се върне това. И да се върне, бе. Да се върне. Чертах ли колко сме печели ние и при Девериджиев, и при Рашков, и при всички. Другите, не знам дали са легитимни. Знам, че ГЕРБ проведе едни много добре и добри избори. Мобилизираха се структури, кметове, всички си изкарахме гласовете. Ще изкарам още повече. Защото партията иска сме принципи. Принципът е този. Носиш политическа отговорност. Аз през друг не мога да нося политическа отговорност. И ако ще правиме нещо с бюджет, с съкращение, с визия за няколко години, трябва да сме монолитни. Как да седна до човек, който доказва, аз не искам да работя с ГЕРБ. И цялата партия днеска пише, пише и едвам ги възпирам. Те много искаха да дойдат на тази пресконференция от изпълнителната комисия да обяснят за Асен Василев. Просто не им давам, няма смисъл. Нищо няма да се подобри. 4 години разделение. 4 години най-най-най безпардонни обиди, етикети. Не съм съгласен с това. Аз не мога да управлявам. Аз не искам да е такава политическата класа. И тези, които го правят, просто съжалявам за всички. Но тази мода се пренася. И всички партии почват да го правят. И аз просто не знам колегите от ПП и ДБ как простиха на меч, който им изнесе всички кирилови ризи. Как му простиха и си? Сега работят заедно. Господин Борисов, вариант... Де си е наред, ти пита веднъж. Господин Борисов, какво очаквате реално да се случи при всичкото това разделение, за което говорите? Вас не ви признават за лидер, но ви определят като папата. В смисъл, какво очаквате реално да се случи? Да, това е смешно. Не искам ГЕРБ, не искам лидера им, ама той да дойде. Си им кажа, добре, що не ме признавате, що не ме искате, ето ще дойдат другите. Разберете се с тях, ако се разберете, аз няма да ви преча. Ема това означава предателство от първия мандат. Моля? Означава предателство от първия мандат. Това означава, че са 69 депутати от 240, когато българите са вкарали 7 партии, толкова може. И действително тук трябваше държавнически подход. Какво може да постигне? И една такава цел като Шенген. Просто не ми се говори, защото не е правилно, не е. Показва, че нямаш хигиена, нямаш култура на общуване с външния свят, когато се говори.
Аз ви казвам, 12 декември. И еврозона, и Шенген могат да бъдат това. Кой ви вкарва в чакалнята на еврозоната? Кой? ГЕРБ. В Европейския банков съюз кой ви вкарва? ГЕРБ. С кой лидер? Борисов. Що няма план? Защото в плана наслагаха политически условия, които нямаше мнозинство в парламента да ги приеме и блокираха и плана. И сега времевият прозорец за плана е толкова малък, че може би 2-3 милиарда да се спасат, но ако е Дончев, ако не е Дончев, няма да се спасат. Кажете сега, господин. Благодаря, господин Борисов. Силове Кирилов, компромисен вариант ли е за председател на парламента, за да се отпуши все пак работата на Народното събрание, но там нататък да продължат по някакъв начин преговорите за редовен кабинет? Вижте, аз се отнасям с уважение към всеки. Компромисен вариант беше Вежди Рашидов, защото е най-възрастен, но е най-голямата партия. Тръгнем ли към Силови Кирилов, това означава, че се разбрали той да е служебният премиер. И аз за това ясно и точно казвам, ако е Райна Заря, тя няма да е служебен премиер. За да остава на чисто разговорите, защото в един момент дори това може да се помогне на президента. Да се избере от парламента домовата книга. В края на краща това е институцията. Ние сме оставили правомощите на президента. Не е вярно, че не се оставя. Президента може да здраска всяко име и да го държи там, докато не му донесат такова, каквото одобрява. Той има тези правомощи. Али така? Нищо не пречи да се водят институционални разговори, след като е такава финансова, икономическа, водна, външнополитическа, това, което, ако е истина, защото не искам да си мисля, че се удари с ракети дълбоко в Русия. Каква ще е реакцията и какво ще се случи с региона. И то в един преходен период, в който няма ясна власт, ако ще. Тя е ясна, но нали, е преходна в щатите. Вие видяхте канцлера на Германия как изглеждаше след разговора с Путин. Аз не видях оптимистично настроен човек. Не видях, че разговорът му е минал леко. Или е нещо, което вижда бъдеще. Всичко това аз го видях с очите си. И вие сте го гледали. В този свят ние коментираме, че Асен Василев иска да хода да си говори с мене като лидер, ама не ме иска за лидер. И тогава за кога говоря? Просто то не е логично. Заповядайте от дневник. Господин Борисов, каква управленска форма обсъждахте с БСП и Има такъв народ? Коалиционно правителство ли бе? И ако да, ако такава е формата обсъждана, какво следва? И вие и БСП имате решение за забрана за влизане в коалиция, бихте ли подигнали? И имате ли потвърждение от БСП, че те биха поступили по този начин? Срещата ни с БСП беше много добра и диалогична. В тази среща ме притесниха очакванията в социалната сфера, очакванията за нови харчове, защото те искат за техния електорат, за техните хора да покажат защо са в едно подобно правителство. Това означава още дълг да взима държавата. И те са прави за себе си. Иначе самия факт, че са дошли на среща и ние сме отишли, ще намерим начин да преодолеем, ако точно от тези решения зависи съдбата на държавата. Ще я преглътнем. И те и ние. Мен не притесниха и затова разделих. ИТН имат истинска дясна програма, с която на 99% сме едно. Те обаче имат претенции към премиера. Добре. БСП сме много различни, но би могло да продължим разговорите, с кое могат първата година да се съобразят. Докът почнем да сваляме дълга. Това от тези преговори. И остана с колегите да говорим за премиери, министри, програми,
Те обаче бяха първо юридическата част. Аз не съм юрист. Предложих да отидат юристите, да подготвят срещата. Когато отида на тази среща лидерска, един от тях да говори и да каже, ето това са нашите изисквания, моите хора да кажат, на това, това и това сме съгласни, конституционно е, законосъобразно е, еди какво си е, и аз да кажа да. ГЕРБ, лидера има една единствена власт. Когато експертите и колегите предлагат и намериме консенсус вътре в комисията, да кажат, така ще бъде, и те в това отношение са дисциплинирани и го изпълняват. Да. А всъщност, вие спорили ли сте някакъв компромис да е друг кандидат или за председател на парламента, пак от вашата формация, например господин Желязков или... Не, не сме говорили, защото вие... Гледате ли видео? Аз сутринта го гледам. Сутринта гледам. И нито веднъж не стана въпрос за разговор. Да направим контактна група с председател на Народното събрание, с премиер, с министри и юридическа контактна група, която да изчисти тези въпроси. Вие чухте ли тогава? А вие бихте ли инициирали такава с контактна група? И нали я инициирах? Нали ги прати? Рая на Залянство, Мадина на Надежда Йорданова? За избора на председател на законодателно. Точно тази юридическа група, ако беше се срещнала с Надежда Йорданова, с... как беше този... Стою. И се стигне и до такъв разговор, ще отида и ще го закона от страна на ГЕРБ. Когато говорим за план за възстановяване, за икономически мерки, ще седне Томислав Дончев. Когато с БСП социалната сфера ще седне Деница и ще знаят какво може и какво не може. Ние сме против да се дигат данъци и осигуровки, 100 пъти го казвам. Ама как ще се реши? Да, ще се реши. Като почнат да влизат парите от еврофондовете, спасиме малко от плана за възстановяване, ако спреме течовете и харчовете, ще излезем някакво от кризата. Да нормализираме отношенията си с президентството, което даваме една година пример, защото е президентска институция, да уважаваме институциите си. Това зависи, разбира се, и от него, но поне аз не можете да му упрекнете, че съм нарушил този добър тон. И към всички. Друг? От тук нататък какво прави ГЕРБ? Обяснете, не стои, чака пасивно нещо. Не, ГЕРБ ясно е. ГЕРБ има кандидат за председател на Народното събрание, събира най-много гласове, въпреки мощната коалиция от 56 гласа срещу нас. 69, въпреки там мощ, която се излъчва. Смелост. Да се изберат в края на грешката. Вижте, тук нищо не е на всяка цена. Аз само разсъждавам, че като Левскар ме дразни много, че Лудогорец играе в лигата. Форма Левски трябва да играе там. Ама се оказва, че просто трябва или да е спечели от купата, или да е в тройката. И мене ме дразнат от огора, че все те играят. Ма дразнат, истински се дразнат. Се нервират. Ми да ги съм пожелал успех, като Левска, това ме дразни. А сега е заедно с ЦСКА-лите се дразни, че не играят. Това е... Не може последния да иска вътрешно министерство и да махне първи. Е, това ако е демокрация, това го има само не знам къде. Или предпоследния да каже, не, от нас зависи кой ще бъде. Добре, но от вас зависи. Ясно е, че няма да има. Що зависи от вас. И то компромиса е на базата на тежеста на партиите. С това ходихме на избори. Господин Борисов, а какво рискуваме, ако отидем на 8-ми предсрочни избори? Замете ми изказването 5. Петите, казвам, ще има 6. Шестите, казвам, ще има 7. Отиваме на 8, те ще са подготовка за 9. Затова обнасям сериозно и дадох пътна карта. Не да се събереме
на тази лидерска среща от 16 лидера и да кажем, не стига. Да пуснем по-меките, в смисъл аудиологични, юристи, хора, които не са конфронтационно настроени, защото ГЕРБ има много такива, и да се придвижиме напред. Асен Василев ми отрежда всички детски мечти. Не искам да работя с ГЕРБ, лидера. Пекът заяви днеска и да нямам добрък, не искам да ми пише, да знаете какво ми писат. Казах ли ти? Така се няма да го цитирам повече, защото това беше само за цитата. Всичко друго беше не за пред ушите на хората. Господин Борисов, като казахте за тези лидерски срещи, че ще седнете на тях само при ясна гаранция, че ще се говори... Не, дай да говорим. Лидерски срещи, кои са лидери? Лидера на тази група... Как се дава гаранция за това? Не, бе, лидера на тази група каза днес сутринта, не оня ден. Не сутринта, че не иска да работи с ГЕРБ. На коя среща да седне? Значи иска избори. Той ми казва, просто иска да дойдеш, да може ние да ти се хвърлиме и всички да ти наговориме какво си искаме, да излеземе след това и да кажем, е, заради Борисов отиваме на избори. Това е простичката им цел, ма вие добре да знаете. И има един много хубав вид. Мазохиста и садист. Мазохиста казва, бий ме, бий ме. А садиста казва, няма, няма. Е, това сме вие победа. Хубав ден. А което, не го е видял това и го раздай да ви го познаваме.